Здравейте, това е Пресечна точка. Предаването за геополитика, отбрана и сигурност на военния телевизионен канал. Както се очакваше, Борис Джонсън е новият премиер на Великобритания. Той спечели убедително вота в рамките на консервативната партия срещу другия претендент Джереми Хънт. От тук нататък би следвало да няма съмнение, че островът със сигурност ще напусне Европейския съюз на 31 октомври. В едно от първите си публични изказвания след обявяването на резултатите, Джонсън заяви, че развода ще се случи на всяка цена, като дори е възможно това да стане при крайния срок. Друго важно измерение в управлението на Борис Джонсън несъмнено ще бъде взаимодействието с американския президент Доналд Тръмп. Ще породи ли приятелството между двамата лидери някакви общи политики или отношенията им ще си останат приятелски без политика? Гост в предаването тази вечер е Кристиан Шкварек от Младежкия консервативен клуб. Останете с нас. Казвам добър вечер на Кристиан Шкварек. Добър вечер. Благодаря ви, че приехте, господин Шкварек, нашата покана и че сте в студиото на военния телевизионен канал в този момент. Нека започнем с промените, които Борис Джонсън направи в британското правителство. Очаквахте ли те да бъдат в такъв мащаб? Не просто ги очакваме, а всъщност с вас дори ги обсъждахме преди около няколко дена. Фактът, че консервативната партия беше малко и много превзета отдолу. Това беше нашата тема преди няколко дена и всъщност то се случи почти до последната точка, до това, каквото предвиждахме. Не беше очаквано преди това, преди неговият избор. Беше трудно да предвидим, че нещо такова ще се случи, но в момента, в който знаеш, че Борис Джонсън, този човек, който от толкова години води едно конкретно крило в консервативната партия, взима тази консервативна партия, можеш да събереш 2-2 и да видиш, че това, което ще се случи, ще наподобява до голяма степен това, което може би до голяма степен Тръмп направи в републиканската партия. Добре, но тук малко повече внимание, според мен, е добре да отделим на доскорошния финансов министър Филип Хамънд, който сам подаде оставка. Между другото, той беше изразил такова намерение още преди да бъдат обявени резултатите в рамките на консервативната партия. Сега този човек, трябва да признаем, направи доста за държавните финанси на Великобритания във времето, през което така управляваше хазната или трезора, както казват британците. Има ли подходящ човек, с който Джонсън да го замени? Това е едно от основните в момента, впрочем, съмнения на някои от критиците на неговият избор. По-така финансово-економически ориентираните критици, не говоря за лявата опозиция. Тези съмнения са тъкмо в тази насока, която по някаква степен все пак поставя в момента Англия в финансов риск, ако бъде съчетан Брексит с липсата на такъв силен кадър, който да отговаря за британската икономика и финанси. Аз не мога да посоча подходящ човек. Това не значи, че няма. Да. Разбира се, според мен, човек, който малко много влиза в битката за челото на консервативната партия, би трябвало да си е подготвил добри кадри, предварително за всяка една от основните ключовите позиции. А все пак от икономиката в момента, според мен, почти няма по-ключова позиция. Особено в контекста на Брексит, който от ляво, критиците на Брексит, най-много бива критикуван с аргумента, той ще ни навреди или ще ни стрине икономиката. Когато знаеш, че това е основният аргумент против основната ти кауза. На Борис Джонсън Брексит му е основното нещо, върху което му почива платформата. Логиката гласи, че ти ще си подготвиш срещу този аргумент най-силният човек. Надявам се да изкара такъв. Да, но така срещу Борис Джонсън не само от лявата опозиция, а и от някои среди в консервативната партия критики ще има. В този смисъл той вероятно ще трябва да разполага с една цялостна комуникационна стратегия за противодействие. Това ли е причината според вас едно доста популярно лице от кампанията около референдума преди 3 години, Доминик Къмингс, да е част от неговия екип като политически съветник? Точно това е и то ще разграда дори тази тема. Борис Джонсън беше доста популярен, доста известен още преди да вземе тази позиция, предимно с неговият начин на комуникиране. Според мен, това е моя теза, той имаше до голяма степен този талант да комуникира един вид поведение близко до това, аз пак ще направя това сравнение с Тръмп, което се харесва на обикновения човек в Англия, специално на този типичен консервативен господовател. Това нещо е много трудно да се прави и да се канализира по същия начин, когато ти вече си establishment, когато ти не си един от тези отстрани, които могат да, айде ще използвам тази дума, малко
така по-клонски, по-цирково да си изказват, да си изграждат позицията, а когато ти вече си начел и на партията, и на държавата, за да успееш да канализираш това нещо успешно в тази позиция, трябва да намериш правилния човек. Според мен това е този човек за него. Затова, според мен, в момента толкова много анализи слагаха светлината, прожектора върху него. Тъй като, както тук що казахме, икономиката е ключов фактор в атмосферата на Брексит, така пиара и как ще продължи Джонсън да си комуникира това така симпатично отношение към публиката, е вторият компонент. Ами, всъщност, като чувам това, което говорите, господин Кашкварек, си мисля, тъй като добре известно е, и ако някои от нашите зрители са забравили, да им напомним, в един предишен период от своето развитие като политик, Борис Джонсън беше два мандата кмет на Лондон. Сега не мога да бъда абсолютно сигурен, но ми се струва, че може би след Втората световна война това е единственият консерватор, който е печелил кметските избори в Лондон. Излъжи, аз не съм сигурен. Смятате ли, да, че всъщност сега, ставайки вече и премьер, той ще се върне към този политически стил, който имаше тогава като кмет на столицата? Този политически стил е точно това, което визирах преди малко, но малко и много той беше в друго амплуа. Окей, пак управляваше, нали? Да. Управляваше голям град. Да. Но той управляваше един огромен град, който е известен с това, че е крепост на другите. Той е крепост на лейбористите. Той е крепост на либералните, на прогресивните хора в Англия, поради което той през цялото време гадаличкаше егото и чувството на тези консерватори в Лондон с едни такива, малко как да ги нарека, перформанси. Това не може да го прави на национално равнище. Той не може на национално равнище вече като премиер. Сега да не дам примери да с бънджи да скача с знамена и с каска и така нататък. В смисъл, може да го прави и честно казвам, аз много бих се забавлявал ако го прави, но се съмнявам. И съмнявам точно заради хора като водещият пиар в кампанията му, които според мен ще вземат една малко по-достолепна, малко по-държавническа позиция в момента. И това може би е хубаво всъщност. Да се покаже едно израстване в Борис Джонсън. Така, по отношение на вземането на държавническа позиция, тогава, когато това бъде направено, винаги е хубаво. Разбира се, че е така. Но пък безспорен факт е, че ще има проблеми с икономиката. Няма как при Брексит, особено ако то е хард Брексит, да няма известен спад на брутния вътрешен продукт. Аз видях някои европейски медии писаха през седмицата, че това се очаква да е някъде между 5 и 6%. Разбира се, по-ранни прогнози са били за повече. Но може ли да се стигне, господин Шкварек, до една ситуация, в която същите тези хора, които избраха сега Борис Джонсън, около 100 000 членове на консервативната партия, именно защото той има ясна позиция по отношение на Брексит, ако усетят спад в стандарта си на живот, да променят позицията си срещу него? Съмнявам се и ще ви кажа защо. Тези хора, които гласуваха за масово за Брексит и тези хора, които в момента подкрепят хард Брексит, а това всъщност е точно тази членска маса на консервативната партия, която избра него, а не Джереми Хънт, са хора, които са напълно наясно с тези неща. Да. Тези неща се повтарят от както преди още референдума да мине. И тези хора, според мен, са взели едно рационално решение. Те са пресметнали. Сега ние може да не ги разбираме. Може да имаме противоположна позиция, да смятаме, че не си заслужава да рискуваш спад на БВП-то ти или по-нисък кръст, ако няма рецесия, просто по-нисък кръст за нещата, които те смятат, че Брексит ще им донесе. Но тези хора, независимо какво е нашето мнение, са направили тази сметка. И според мен, честно казвам, точно тези хора, които избраха, защото вие казахте тези 100 000 човек, да, точно те няма да усетят особено много, защото това не са хората предимно в най-уязвимите, да, позиции в обществото, икономически позиции. Все пак, членската маса на консервативната партия не са хората, които тези активните, не говоря господавателите, тези активните консерватори, са малко и много хора от средната и по-високата класа. Да. Сега преди няколко седмици американският президент Доналд Тръмп беше на посещение в Великобритания, където съвсем открито подкрепи Борис Джонсън, като заяви, че това би бил един чудесен премиер на страната. Още преди, мисля, че не бяха започнали дори изборите в рамките на консервативната партия, или поне тази част от тях, която е свързана с популярния вод, сигурност не беше започнала. Какво е значението според вас на тази подкрепа, която Тръмп даде и поддържа към Джонсън? Оформя се в момента едно възраждане на тази
трансатлантическа връзка, която англосаксонския свят, практически върху която англосаксонския свят беше изграден. Малко и много Америка изгуби своят така наречен от Втората световна война сам самолетоносач в Европа, когато Англия вървеше към много така силна евроинтеграция. Според мен Тръмп, както винаги, поставя интереса на Америка на първо място. Make America Great Again или America First. За него най-позитивно е това да има в Европа такъв силен самолетоносач американски. Било то, не говоря просто от военна гледна точка. Икономическа, политическа, да. Най-вече вътрешно-политически той да може да показва примери, които да му вършат в републиканските среди работа. Това възраждане е позитивно за него, за Европа не съм сигурен колкото. Добре, но тази връзка, която очевидно се изгражда сега, доколко тя ще се превърне в връзка, носеща някакви политически резултати, ще видим, но така или иначе тя е факт, която се изгражда между Доналд Тръмп и Бори Джонсон. Според вас връзка между личности ли е или по-скоро ви изглежда институционална? Тя не е толкова институционална, но не и само между личности, ви кажа, защото тя е между личности и между две паралелни политически течения. Аз виждам прилики в политическото течение на Тръмп в Републиканската партия и като цяло в момента в Америка с това на Брексатирите и на Борис Джонсон в Англия. Има една популистка, по-дясна, по-крайно дясна, по-суверенна, националистическа нотка в установените консервативни партии и в двете англосаксонски държави. Докато до сега тези такива по-интернационални, прогресивни консерватори управляваха и Републиканската партия, и консервативната в Америка. Първо в Америка те бяха заменени от едно по-популистко, по-демократично и националистическо течение в лицето на Тръмп, а сега същото нещо се повтори и в консервативната партия. Тоест връзката между тях, тя е логична. Дори те сами да не се харесват, а помните, имаха малки сблъсъци, такива личности през социалните медии, малко по-рано. Да. Тоест, дори те да не се харесват като личности, всъщност има логика да се харесват или да се разпознават като партньори и съюзници на политическата сцена. А можем ли да предположим, така пак базирам тази хипотеза на вашите думи, че бъдещето на трансатлантизма всъщност ще бъде не толкова за напред взаимодействие между Европа като цяло и Съединените щати, а между Великобритания и Съединените щати. Да, бих могъл да заключа нещо такова, тъй като малко и много вие виждате, че Америка има все по-малки интерес, според мен, в Европа, към Европа. Има все по-малък икономически интерес, има все по-малък, с това логично намалява и политическият интерес и все повече търси отделни връзки, билатерални между САЩ и отделни европейски държави на база по-близки отношения, било то в икономиката или да речеме военната и геополитическа стратегия, като с Полша, примерно, отколкото с континента като цяло. С Англия, да речеме, в момента изказахме току-що какви са причините и връзките да търси по-близки отношения. Сега по отношение на Полша, според мен ми се струва, че по-скоро самата полска държава търси тази връзка с Съединените щати, а не обратно. Америка много не се дърпа, честно казано, когато ти предложат да купат от нея 30 няколко F-35 и да построят американска военна база. Няма много причина Америка да се дърпа. Ма то не е само тези F-32 броя са тези F-35, които Полша планира да купи. Освен това, Полша планира да закупи и Patriot от Съединените щати. И предлага Форт Тръмп да създаде. Да, и всичко това, поне което касае на модернизацията на военновъздушните сили на Полша, се нарича план Висла. Част от него е засекретена. Разбира се, това е съвсем нормално. Става дума за план, свързан с отбраната. Освен бюджета, и като знаме, че е значителен. 45 милиарда, мисля, че около 300 милиарда злоти. Честно да ви кажа, не съм го изчислявал в долари или в евро, да разбера колко е, но огромен бюджет. Между другото, това обаче доста ползи носи на самата полска държава. Тя започва да произвежда една ракета, която ще бъде възможно да се използва в Patriot. И също така във всичко, което е свързано с този план, 50/100 като индустрия ще бъде част от полската икономика. Това е един двустранен процес винаги. Да. Ние това нещо видяхме с Турция в продължение на десетилетия и нейната близки отношения военни с Америка. Логично е, хората си мислят, просто се купуват оръжие от Америка и до там ние сме като някакъв пазар. Да. Понякога е така. Ако не си изиграеш добре държавнически карти, ти си просто и купувач. На днешно време все по-малко е така. Все по-малко е така. Факт. Но в случая на Америка, на Полша виждаме точно това. Те хитро се опитват, обвързвайки се по този начин военно с военно-промишления комплекс на Америка, самите те ще получават икономически ползи. Да. В случая на тези, които вие самите посочихте. Добре, нека сега да направим кратка пауза, минута-две, за да видим рекламите по Военния телевизионен канал. След тях ще продължим разговора в студиото с вас.
Пресечна точка продължава. Продължаваме и разговор в студиото с Кристиян Шкварек от Младежкия консервативен клуб. Сега, господин Шкварек, очаквате ли веднага след Брексит, т.е. веднага след 31 октомври тази година, да се изработи качествено и бързо търговско споразумение между Великобритания и Съединените щати? Това нещо се опитват още в момента да го задвижат, но то не зависи от така степен според мен от Брексит, то зависи повече от тези билатерални отношения, които тук ще обсъдихме между Тръмп и Джонсон. На база на начина, по който до момента Тръмп си е изграждал сделките, една дълга система от още описана в неговата книга The Art of the Deal, с няколко обрата и завоя с цел да се постигне максимална полза за САЩ, виждаме, че те понякога трябва доста време. Тоест, бърза сделка и Тръмп понякога са несъвместими понятия. Да. Така че ние трябва да имаме предвид, че дори да имат да е наложителна такава сделка и тя да е доста нужна и добра за Англия, все пак другата страна мисли по коронавирусичен начин. Най-вероятно имате всичките основания да кажете това, защото аз си мисля, ето, до сега ситуацията беше друга. Тереза Мей не беше толкова решителна по отношение на Брекзит, колкото така настоящия премиер показва, че в този смисъл, ако Доналд Тръмп желая да го постави в по-добра ситуация спрямо Европейския съюз, то може да започнат преговори за такава сделка още сега. Да му подари това време. И тя веднага да влезе в сила след Брекзит, което, както вече казах, поставя Великобритания в една по-различна преговорна позиция спрямо европейските институции. Значи, той има логика от негова вътрешно политическа гледна точка Тръмп да направи това нещо, да подаде тази ръка, този жест към САЩ, към Обединеното кралство, но, както казах, в историята на Тръмп, като човек, който преговаря, сключва сделки, особено в ролята му на президент, това не е което той прави. Просто до момента той си има една система, трае доста време, отнема доста обрати, но винаги излиза малко и много с максималната полза за САЩ. Според мен няма да се промени от тази гледна точка Тръмп. Значи на този етап можем да по-скоро да констатираме, че приятелството между двамата лидери е по-скоро обикновено и може да прерасне политическо, но това не е сигурно. Не е сигурно, разбира се. С Тръмп много неща не са сигурни. А с Бори Джонсон, защото вие в началото на нашия разговор ги сравнихте. Ако Тръмп така не гарантира сигурност по отношение на много неща, както казвате, Бори Джонсон гарантира ли? Изненада ме. Мислех, че е по-стабилен, по-различен, но и той изненадва, да речем, ето вижте, идва от, тук зачеркнахме в миналия сегмент, че идва от една по-дясна, по-народняшка, по-отдолу демократична позиция, течение в консервативната партия, сравнимо с това на Тръмп. Обаче едно от първите неща, които направи и каза след като стана премиер, е, че е за това да амнистира 500 000 нелегални имигранта в Англия и да премахне, не смята да спазва тази граница от 100 000 души на година. А това беше фундамент за брексатирите, за това движение. Имиграцията и контрола на границите бяха буквално едно от нещата, които се статистически бяха описвани от различни проучвания като водещото сред тези хора и това течение. Но пък знаете ли, вие сам казахте в предишната част, че той ще бъде критикуван на икономическа плоскост и трябва да вземе мерки в това отношение. Възможно ли е тези действия, които е направил всъщност да е опит за гарантиране на необходимата работна ръка на острова? Да, точно аз това си мислех, напълно възможно, тъй като контраргумент на най-честия, най-редовният на ограничаването на миграцията към този тип държави и икономика като Англия, е, че те вредят на че това ограничаване вреди на икономиката. В крайна сметка той ще бъде положен между два камъка. Кое да избере? И двете неща са проблем за тази политическа маса хора, които го подкрепят. До някаква степен, според мен, икономическият проблем ще е по-слаб. Той, според мен, прави грешното решение. Uh-huh. Те са подготвени да понесат, както казахме, икономическа щета. Но да отстъпи от имиграционния въпрос, според мен, ще нанесе голям минус. Защото електорален и като подкреп. Защото това наистина водещо се в тези хора. Добре, но ето, сега той, самия Джонсон, заявява, че все пак има намерение да се опита да преговаря отново с Европейския съюз. Особено така сериозно това, за което говори, е така наречения предпазен механизъм по отношение на границата с Ирландия. Всъщност, господин Шкварек, той очевидно си дава сметка, че един твърд Брексит може да предизвика един процес на разпад в Великобритания. Има ли обаче самия Бори Джонсон необходимите средства и необходимите инструменти, за да не допусне това?
Нека припомним, че консерваторите управляват заедно с юнионистите и че да. Сред консерваторите има всъщност изключително силна, може би най-силна юнионистка и пробританска нишка. За тях това е огромна болка. Никой консервативен министър-председател не желае да управлява в момента, в който ще се разпадне 200 и няколко годишната съюз Уния. Било то с Шотландия, било то притежанието на Северна Ирландия. Това за тях ще бе трагедия. Ако Борис Джонсън си представя, че това няма да му остане като петно в реномето в историята, ако той от такова, според мен е просто сънува. Дали имат възможност те да извършат с Европейския съюз по-различна сделка, според мен не. Според мен Европейския съюз, колкото и да го критикуваме, а аз често го правя това нещо, да. Си изиграм много добре картата в цялата целият процес на договаряне на Брексит. Всъщност показана сила и едно обединение, което е рядкост. Това да има стегната, обединена и ефикасна позиция на Брюксел по каквото и да било е много трудно. А по такъв важен въпрос намериха начин. Как поне предишната комисия? В крайна сметка, вижте какво се получи. Европейския съюз, който все пак е съюз от отделни национални държави, се оказа способен в по-голяма степен да изгради обща и ясна позиция по отношение на Брексит. При това по отношение на Брексит, проблем, който не беше предизвикан от неговата Великобритания. Той все пак и започна в по-добра позиция. Ти, когато си в тази позиция, в която е Брюксел, ти си в силната позиция. При теб идват с нещо, а не ти при някой. И затова може би е поначало по-лесно, като сте там, но е факт, нали? Нека да дадем нужното, правилното на Европейския съюз, че в случая успя да намери силната позиция. Сега, ако излезем извън рамките на тези 90 и няколко, почти 100 хиляди избиратели, които подкрепиха Борис Джонсън за лидер на консерваторите и респективно за премиер господин Шкварик. И още, ако се опитаме да погледнем мащабно на ситуацията, не чисто икономически, социално, политически и така нататък, от самия Брексит, който по вашите думи излиза, че ако се случи на 31 октомври, ще бъде твърд, защото вие казвате, на практика Борис Джонсън няма шанс да договори нещо повече с Европейския съюз. Какво в глобален план губи и какво печели Великобритания от един такъв Брексит? Най-много това, което може да загуби, е това, което тук ще обсъдихме. Да. Възможността да загуби своята цялост е катастрофална. И тя е смисъл катастрофална за управляващите и за консерваторите. Аз лично не смятам, че е катастрофално за Ирландия да се обедини, даже напротив. Още повече на база на това, че демографски там, всъщност католиците и унионистите, унионистите стават все по-малко, католиците вече стават все повече. Катастрофално би било това, катастрофално би било, ако по някакъв начин не успеят да договорят близки търговски отношения по примера на Норвегия, да речем. Според мен това няма много шанс да се случи, тъй като Европейски съюз има желание да търгува с Англия. Да. Вътрешно политически са най-големите рискове, според мен, не външно политически. Вътрешно политически от гледна точка на разпада изцяло на консервативната партия, което пък ако се случи, ще дойде на власт лейбористката партия, ще дойде на власт Джереми Корбин. И няма да използвам термини нецензурни, но тогава наистина положението ще стане много лошо в Англия, защото идеите на тези хора, на комунистите в Англия, са катастрофални според мен. Така, съвсем накратко, вече в рамките на последната минута от тази вечершния ни разговор с Шкварик, каква е вероятността да има предсрочни избори малко преди или малко след 31 октомври? Висока е. Висока. На база на това, което аз виждам поне в първите няколко дена от, както казах, той ме изненада. Аз мислех, че ще е по-предвидима и стабилна, предвидим и нестабилен този мандат. Да. Той дава заявки, които изведнъж отчудват всички, включително неговата подкрепа, т.е. шанса, просто статистически това нещо да продължи, е да завърши с избори предсрочни. Добре. Мисля, че така съвсем спокойно може да приключи тази вечершната ни среща. През септември или най-късно в самото начало на октомври ще ви поканим отново, за да продължим да продължим практика темата. Този разговор, който започнахме днес, от мястото, докъдето е стигнал политическия процес като развитие към ония момент в Великобритания. Благодаря. Хубава вечер ви желая. Уважаеми зрители, така приключва тази вечерното издание на предаването Пресечна точка. Пожелавам ви хубава вечер и хубав уикенд с програмата на Военния телевизионен канал.